Здравейте, визионери! Знаете ли, че България може да е не просто държава от 681 година, а люлка на първата цивилизация в Европа? Официалната история често ни поднася само част от истината. Но археологически находки, древни писания и свидетелства на хронисти показват нещо шокиращо. Че нашите земи са били средище на култура и държавност много преди Египет, Гърция и Рим. Дали сме забравили кои сме или някой умишлено ни отнема историята? Останете с мен до края, защото ще чуете факти, които могат да променят представата ви за произхода на българите. През 1972 година край Варна археолозите откриват некропол с повече от 6000 години история. Там е намерено най-старото обработено злато в света, по-древно от египетските пирамиди и от шумерските артефакти. Това показва, че по нашите земи е имало развита цивилизация, която е работила с сложни технологии и е имала социална иерархия. Ако най-старото злато е тук, може ли да кажем, че именно България е била центърът на първата цивилизация в Европа? В Балканите са открити загадъчни символи, издълбани върху плочки, като тези от Градешница и Карановската култура. Те са на повече от 6000 години и много учени смятат, че това е най-ранната писменост в света. Ако това е вярно, тогава не Месопотамия е люлката на писмеността, а именно нашите земи. Това е едно от най-силните доказателства, че България е сред първите центрове на цивилизацията. По-късно по нашите земи живеят траките, един от най-големите и мистериозни народи в Европа. Те оставят могили, храмове и легенди за личности като Орфей и Дионисий. Древните гърци често заемат от тях митове, обреди и божества, но рядко признават източника. Ако тракийските мистерии са вдъхновили самата гръцка култура, тогава Европа дължи много повече на нашите земи, отколкото си представяме. През 7 век хан Кубрат създава Старата Велика България, могъща държава, която се простира от Кавказ до степите на Украйна. Докато Европа е разделена на малки кралства и племена, българите вече имат централизирана държавност, закони и силна армия. Самият Кубрат получава образование в Константинопол и е уважаван дори от византийците. Доказателство, че българите не са били варвари, а народ с влияние и култура. Множество хроники свързват българите с древни народи в Азия и Европа, от сарматите до хуните. Макар учените да спорят за точния произход, едно е ясно – българите не започват историята си през 681 година. Ние сме народ с дълбоки корени, който се е движил и е оставил следи на огромни територии преди да се установи трайно на Балканите. Може би това е причината да намираме толкова много следи за древна култура и сила по нашите земи. След Кубрат идва Аспарух и основава Дунавска България. Величествените столици Плиска и Преслав показват държава, която е била пред времето си. Симеоновият златен век превръща България в културен и духовен център на Европа. Тук се създава кирилицата, която днес използват над 300 милиона души по света. Това е още едно доказателство, че България не е просто държава. Тя е цивилизация, дала култура и идентичност на цели народи. Когато съберем всички тези факти, от варненското злато и първата писменост, през траките и Старата Велика България, до културният разцвет на Плиска и Преслав, картината е ясна. България не е държава от 681 година, а много по-древна цивилизация, оставила дълбок отпечатък върху света. Но защо това не се говори достатъчно? Мислите ли, че истината за историята ни умишлено е скрита? Ако това видео ви е било интересно, ударете лайк и се абонирайте за канала. Така ще подкрепите още такива видеа и заедно ще откриваме тайни, които могат да променят начина, по който гледаме на света. До скоро, визионери!